Здравейте, приятели! Ето ме жив съм. Не изглеждам в най-доброто си състояние, но 15-16 дена COVID не е добре. Тегаво е, отслабнах умствено, физически, психически, но ето ме тук пред вас, за да си цъкаме тази готина кариерка. Надявам се след малко да ми дойде пауъра и да започна да викам и да се вживявам. Аз направих няколко предложения към наши играчи, които са при нас под наем. Един от които беше най-важен Филип Цингернагел, както и на някои други играчи, Джет Спенс, Осей Туту. Предложили сме оферти, Гарнър, аз вече им забрих имената на тези играчи. Бе. Алекс Майтън е тук, направили сме там сделката с нашия футболист, отказали сме офертата. Сега ще видим какво ще стане. Нека първо преминем през матча. Я да видим какво става при трансферите. Ние не имаме пари, бе. Ние не имаме кинти, бе. За Минчев отказахме договора. За да не ни замине нашия млад играч. Нека първо минеме матча, па да видим после какво ще се случи. Нещо не е много енергия за снимане, ама ще се пробваме, приятели. Цъка ми се по принцип, Обаче нещо... Съм забравил за какво става въпрос. Нямахме енергия. Хайде сега, започваме. Здравейте, приятели! Добре дошли от нашия стадион, градския стадион в Нотингам. Нотингам Форест. Форест Парк Стадиум. Посреща битката между Нотингам Форест и Борнемут. Един от така сериозните съперници на нашия отбор. И типично английско време, дъждовно, приятно за игра. Абе, ако съм там, не знам дали ще ми е приятно, но се усеща повече битка като има дъжд. Ето ги моите момчета. Nottingham Forest, следа ги тук в телефона в Soccer Stand. Вчера гледам, биха 2-0, добре. Не съм пуснал между другото новия ни играч. Ето го състава, Самба, Макс Ло, Макена, Лорел, Спенс, Сухедах, Йейтс, Цингернагел, Карвалео, Грабан и Алекс Майтън. Ето го състава на Борнемут. Борнемут е един от така сериозните отбори в чемпионшип с опити в висшата лига. Всичко е готово за началото на това дерби. Хайде, хайде да започваме. Начален съдийски сигнал на тази среща. Възможно за Борнемут и 1-0. 1-0 в 12-та минута на срещата. Това вече е лошо. Подаване към Алекс Майтън. Хайде, Алекс Майтън! Удар на Алекс Майтън! Спасяване на вратара на Борнемут. Много лошо! Много лошо и браво на вратара ми! Самба! Страхотен вратар. Страхотна намеса. Удар отново и още една добра намеса. Възможност за Борнемут. Добре. Браво, Алекс Майтън. Карвалео. Хайде, де. Филип Цингернагел. Тичай. Подаване там и един на един. Изравняваме в 43-та минута. Право на нашите. Ето добрата контратака до какво води. Брайан Охеда бележи. Филип Цингернагел, играчът, който е под найем и на който съм предложил договор. Мисля, че около 5 милиона и половина очаквам да приеме, за да го оставиме. Между другото, много играчи имаме под найем, които са много добри и които трябва да оставим. Как да подсилиме с нови, като трябва да си запазиме тези, които са под найем и ги харесваме, да си бъдат наши футболисти. И не знам. Общо взето ни е трудно. Нямаме кинти, нямаме кеш. Филип Цингернагел е важен да остане в нашия отбор. Трябва да направим някоя промяна. Карвалео е изморен вече. Ще пуснем Тейлър. Джо Уоли ще влезне на мястото на Алекс Майтън, вече е доста изморен. И към момента това са смените, две смени.
искаме да привлечем Мартин Минчев, но не знам с какви пари ще останем, тъй като предложихме, както ви казах, договори на някои от играчите, които са под найем при нас. И не съм сигурен с какво ще разполагаме. Грабан с топката. Тейлър. Бавничек беше. Равенство един на един. Nottingham Forest Борнемут. Това беше от тази среща. Ето статистиката. Не се получи най-атрактивния матч. Малко възможности. Труден беше матчът. 2,6 очаквани голове. 2,4 за съперника. Равностоен матч, бих казал аз. Нека видим Филип Цингернагел, дали ще можем да си го привлечеме, да не ни го вземат след края на сезона, защото това няма да е готино. Искам да си остане наш играч, не на Уотфорд. Той е скъпо платен играч, 43 000 на седмица, което не е никак малко, но аз съм склонен да го взема на всяка цена. Защото ми е важен. Чакайте да видим дали ще се съгласи. Да, Филип Цингернагел привличаме в нашия отбор. Съжалявам, приятели, нямаме много пари, за да правим такива неща при положение, че играчът е тук под найем, но според мен е важен. Според мен е много важен този футболист. И си го взимам с кеф. Ето с този състав излизаме. Джао е там. Да го пробваме този Джао, който толкова много го хвалихте. Отново типично английско време, приятели. Добре дошли, добър вечер. Nottingham Forest посреща отбора на Blackburn Rovers. Два от големите английски отбори. Едно страхотно дерби очакваме да наблюдаваме днес. Прекрасна хореография от нашите, но отново тежко английско време за игра, което пък ще мотивира нашите футболисти допълнително. Битката изглежда обещаваща. Ето го Тиаго Джао, който беше привлечен след като вие ми дадохте този съвет. Сега нямаме много пари да привличаме, но можете да препоръчате още някой играч. Нужен ни е нападател като че ли, по-бърз, но не знам кой. Ето го нашият състав, приятели. Готови сме за тази битка изцяло. Към момента наблюдавам, че футболът е така доста по-бавен в чемпионшип, отколкото в висшата лига. Усеща се разлика, но трябва да израснеме, за да стигнем до висшата лига и да играме по-бърз футбол. Към момента трябва да се задоволиме с това, тъй като имаме много за развитие в нашия отбор. Хайде, приятели, хайде да биеме. Уилям Карвалио. Грабан, удар и гол! Гол! Прострелен, красив удар. Точно във ъгъла, клиничен завършек от страна на Грабан, нашият капитан. Има хляб в него, определено. 1-0 за отбора на Nottingham Forest срещу Blackburn. Ето още веднъж ситуацията. Ето го този изстрел и 1-0 за нашият отбор. Отново беше трудно началото, но поокупитваме се в определени моменти и показваме добро лице. Възможност за Blackburn над вратата. Карвалио към Цингернагел. Хайде Цингернагел, 2-0. Контратаката беше зашеметяваща. 2-0 в 300-та минута на срещата. Нашият отбор показва, че може да играе в футбол. Определено към момента матираме Blackburn. Имаха възможност точно 2 минути преди гола, но виждате каква беше тази мълниеносна контратака и новото попълнение в отбора. Играчът, който беше под найем в нашия отбор от Уотфорд, бележи и 2-0.
Точно това исках да го привлека, за да го мотивирам, да бъде още по-добър, да играе спокойно. Тъй като нашите амбиции са големи, ние го искаме в нашия отбор. И трябваше да го привлечеме, веднага се отплаща за това наше решение. Добра преса. О, това изглежда обещаващо. Райан Йейтс. Райан Йейтс и 3-0. 3-0 за Nottingham Forest. Ето този матч. Не вярвах, че ще успеем да го изиграем по такъв начин. След като имаш и трудни моменти. Ето тази атака. И 3-0. Много лесно към момента. Карвало. Карвало с топката, възможно за четвърти гол и късмет за отбора на Блекбърн тук. Искаше много технично Карвало да прехвърли. Нямам търпение да заиграем във висшата лига, за да бъде по-бързо. Но тази възможност на Блекбърн беше опасна. Сега възможност да видим какво ще стане. В нашата половина са. Нищо не успяха да направят, освен че оцелиха греда. Но наистина много бавно, много бавно. Възможно за Блекбърн, много удари имат от всякъде. Някои от тях много нескопосани. Нека ние си направим смените, тъй като ние ръководим отбора абсолютно реалистично. Филип Цингер Нагел е изморен, затова ще влезе Джонсън на неговото място. Джо Уоли ще играе на мястото на Карвалио. Алекс Майтън остава към момента. Не знам Джет Спенс дали да пуснем или в центъра да пуснем Кафу на мястото на Брайан Охеда. В центъра виждам така много потенциал от нашите. Йейтс и Охеда бележат много прогрес. Сега възможно за Блекбърн, да видим дали все пак ще вкарат. Не, отново пропуск. Опитват се да направят тежка преса и този път ще видим ли гол. Не, нова града, втора в матча за тях и този път гол. 3-1. Този път гол. Доста така се нажежи обстановката пред нашата врата. Бавничко на моменти от страна на Блекбърн, но вкараха гол. Две греди оцелиха все пак, натискаха ни, опитваха се през цялото време. Алекс Майтън е това. Към Грабан, Грабан с удар и греда за нашите. Този удар на Грабан беше много добър. Сега изострени действия от страна на Блекбърн. Но няма как да стане там. В защита се справихме много добре. Все пак атаката продължава за Блекбърн. Центриране там. Нашия вратар лови. И отново една много добра възможност, която ще завърши с гол. 4-1, Грабан бележи, контратаките са ни убийствени, просто не знам, много лесно ми се получава днес в този матч. Миналия матч ми беше трудно, но тези извеждащи пасове ми изненадват колко е лесно към момента. Но пък матч с матч не си прилича, това че сега е така, не значи, че и следващия матч ще успеем по този начин. Но определено днес усещам един лесен матч. И все пак възможност спасена от нашия вратар. Много удари имат от Блекбърн. Ще видим след матч статистиката. Но виждате откъде тръгват нашите контратаки. Просто не мога да повярвам как е възможно по такъв начин да играе отбора на Блекбърн. 5-1. 5-1 в 90-та минута на срещата.
Днес определено удряме много звучен шамар на Блекбърн, а нашите амбиции към развитие са много големи. Виждате за какво става въпрос. Категорично. Джо Уоли отбеляза този гол. Много по-бързи бяхме. Край на тази среща. Изненадваща за мене. Мислех, че ще бъде много по-тежка и трудна, но... 7 на 15 удари. Вижте статистиката. 15 удари за Блекбърн. Очаквани по голове 6,7. Ние сме с 4,7. Повече подавания имаха, но бяха някак бавни. Просто не бяха на ниво. Не знам, аз лично не се впечатлих от тяхната игра. Владееха топката на моменти и губят с 5 на 1. Това е една звучна победа за нашия отбор, която аз съм много доволен, че направих. Браво! Тяго Джао също се представи на ниво. Доволен съм от всичките си футболисти. И приятели, имаме в момента 5 милиона и 500 хиляди. По какъв начин да ги оползотвориме? Какво да направиме? Кой да привлечеме? Нямаме много кинти. Трябва... Имаме време и да продадеме някой до края на трансферния прозорец, за да направиме нещо по въпроса. Нека видиме, нека разгледаме състава. Джордан Смит, не го ли продадохме? Джак Колбек ни дават 530 хиляди. Ми давай го, бе. Много футболисти имаме в нашия отбор. Ами това беше от мене, приятели. Радвам се, че се видяхме, радвам се, че съм жив, за да снимам. Не бях в най-добрата кондиция и форма за коментиране, но ще се оправим, приятели. Помагайте в трансферите. Нужен ни е по-бърз нападател, заместник на Грабан, който да е млад. Не знам дали да е Мартин Минчев, вие кажете. Чакам да се разбереме, тъй като му отказахме договор, за да не ни вземат Алекс Майтън. Тяго Джао го привлекохме, както виждате. Бърз играч, но към момента ще видим с него какво ще се случи. Филип Цингер Нагия го привлекохме. Общо взето ми се струва бавничък геймплея, но ще засилиме нещата в последствие. Имаме потенциал. Кефиме отбора, така че ще видим какво ще се случи. Това от мен, приятели. Радвам се, че гледахте. И още веднъж се извинявам, че съм в най-добрата си форма, но ще се завърнем. 15-16 дни ни измъчи този гаден вирус, но съм жив и здрав, за което благодаря на съдбата и на Бог, че съм добре. Хайде, приятели, чао, до нови срещи!